представя гостите днес за юбилея, които специално пристигнаха от Германия. Естествено, първо ще започнем с дамата, която е домакин на това събитие. Изобщо хората, които ще обитават новата къща, може би познавате всички, но все пак госпожа Галя Дойчинова, изпълнителен директор на Лазурит 94. Нататък с нашите гости, които пристигнаха от Германия буквално преди час. Рене Ланг, който е вице-президент на BASF Лазурит. Юрген Бок, менеджер клиентска мрежа на BASF. Норберт Гриммайзер, менеджер продажби за Централна Европа на BASF. И също Павел Спасов, национален треньор на Лазурит. И Динко Хулка, менеджер ключови клиенти в Лазурит 94. Ще дам думата естествено на госпожа Дойчинова. Както казват българите, знаете, че в една нова къща трябва да си поканиш слънчеви, добри хора, за да ти върви. Така че много съм щастлива, че приятелите, с които през тези 20 години сме били наистина в прекрасни взаимоотношения, така се отзоваха на нашата покана, макар и в тежки условия. Мога ли да те цитирам? Преди 3 дни, минавайки тук на тази точка, той просто си помислил, че ще получи имейл за отлагане на тържеството, но както виждате, в България всичко е възможно. И една малка корекция на инчето. Значи преди няколко месеца госпожа Фандъкова откри, ето тук, това е входа на София. Нали се сещате? Моля? Така че началото. Да, и край, и начало, както настроението на човека. Няколко думи просто да ви кажа. Мисля, че наистина, както споменах, приятели са нашите журналисти от всички специализирани, а тук съм щастлива, че виждаме и от други медии представители. Доста сме познати на пазара. 20 години не е малък период в живота на една фирма. Това е вече възрастта, когато зрялата възраст, когато трябва нещо да създадеш, да се утвърдиш. И аз мисля, че ние така, опитахме се по един начин да покажем, че сме направили нещо през тези години. 20 години са това, 20 години успешен полет, знаете, символа ни папагала. Не винаги е летял в синьо небе, както Лазурита, нали така? Имаше и трудности, имаше и проблеми, и не само градушкови времена последната, имаше и през годините икономически градушки, но мисля, че през цялото време ние сме се старали наистина да създадем едно европейско ниво на бранша, в който работим и който представляваме. С няколко думи само тук ще помоля колегите, които отговарят за това, те ще споделят хубави моменти от нашата. Чували сте невероятната ни програма за обучение, за създаване на кадри. Сега обяснявахме на нашите гости, че в България няма специализирано училище за бояджии. Разбирате ли? Това бяха първите стъпки, които направихме някога, това преди колко, 15-16 години беше с Хенри Форд, тогава Вилхелм Пик. Направихме първото съвместно училище. Между другото, една от такива най-хубавите ни достижения, влизайки в новия дом, е, че току-що получихме лиценз за Център за професионално образование, подготовка. Тоест, тук ще имаме правото да подготвяме и да издаваме лицензии за професионални, за автобояджи, за автомеханици, автотеникеджи, по-нашому, колористи, менеджери на сервизни центрове. Така че това е нещото, което ще приюти по този покрив тази дейност. Ще споменат колегите и за една идея, но просто мисля, че това е един от подаръците, които искаме да поднесеме за 20 годишния ни юбилей. 20 младежи от цялата страна. Кандидатите са много, но 20 ние ще обучиме с наши сили и заедно с нашите партньори от страната ще им осигуриме работни места. Така че това мисля, че е нещо, което така се струва. Или както казваме ние, през всичките тези години ние наистина растяхме, развивахме се, независимо от трудностите.
И нашия пазарен дял винаги е бил над 25%. Имаше и до 30% стигнахме. Но за нас е най-красивото, най-щастливото нещо е, че пазарният дял в сърцата на нашите партньори е бил винаги много висок. Така че ние това цениме и мисля, че взаимното разбиране, както с дилърската мрежа, между другото, вие сте хора от бранша, знаете, че най-голямите партньори от автомобилния бранш са наши клиенти. Като започнете, както и да ги подреждаме, Мерцедес, BMW, няма марка, с която ние да нямаме дълготраен, дългосрочен договор. И мисля, че партньорството ни от тук нататък би трябвало да се развива дори в още по-силни краски. Така че да дадем думата maybe Mr. Lang.